Въпрос на време беше хората от Инглоштат да пуснат на пазара гореща версия на малкия кросовър Q2. Затова никой не се учуди, когато на щанда на Ауди беше дръпнато покривалото от SQ2. Автомобилът има големи спрачен дискове и втвърдено спортно окачване. Двулитровия бензинов турбомотор е с увеличена до 300 конски сили мощност и 400 Нм максимален въртящ момент, способни да ускорят автомобила от 0 до 100 за 4,8 секунди. Скоростната кутия е роботизирана с два съединителя, а задвижването е пълноприводно quattro. Максималната скорост на движение е 250 км в час.